Уважаеми дами и господа, уважаеми доктор Брънзалов, председател на Българския лекарски съюз, уважаеми професор Карамфилов. Позволете ми да приветствам с добре дошли на официалното откриване на 12-ти национален конгрес по интервенционална кардиология тази вечер, който се организира от Българското дружество по интервенционална кардиология. Това е най-висшия национален форум на българските интервенционални кардиолози, който ще представи най-новите достижения в тази област и опита на водещи центрове от последните 2 години. Основната мисия на дружеството е да съдейства за развитието и сътрудничеството в областта на интервенционалната кардиология, винаги с фокус върху издигането на професионалното равнище на българските специалисти и внедряването на най-съвременните постижения на науката и медицинските технологии в специалността. Интервенционалната кардиология е тази иновативна, високотехнологична и динамична специалност, благодарение на която днес едни от най-спешните състояния в медицината, каквито са инфарктът, острия коронарен синдром, имат значително подобрена преживяемост и лечението дава възможност за повече години живот при по-добро качество. Кой стои за тези добри резултати? Интервенционалните кардиолози и техните екипи, които приличат на силите на специалните операции, но в медицината. Действат сръчно и бързо. Всяка минута е критична при спешност. Смело. Решения, от които зависи живот, включително и нестандартни, се вземат за части от секундата. Работят на изключително трудно и деликатно поле, при биещо сърце и нестабилна хемодинамика, в кръвоносните съдове, чиято ширина е части от милиметъра. Действат в своеобразен свят на сенките. Залите са отлично осветени, но на ангиографския екран всичко е черно-бяло и си успял, когато видиш черния пулсиращ поток. Възстановеният кръвен ток в отново проходимия кръвоносен съд. Работят в рискова среда, с рентгенови лъчи и със специално лично оборудване, защитно уловно облекло за всеки от екипа в залата. Резултатът от техния професионализъм е победа за живота. Пациентът отново диша свободно, движи се, даже спортува, обслужва се независимо, спи нормално, болката е изчезнала и още много варианти. Какво стои за тези резултати? Науката, новите идеи, методи, технологии, които първо са революционни, после стават ежедневна практика. От страна на лекарите непрекъснато четене, обучение, усъвършенстват всеки ден в работата, споделяне на опит. Точно такава е задачата на медицинските форуми като този конгрес. Да предоставят платформа на специалистите за обмен на знания, идеи и опит. Печелим всички, защото по-доброто качество в интервенционалната кардиология е на първо място в полза на пациентите. Бих искала да поканя за откриващи думи професор Добрин Василев, председател на Дружеството по интервенционална кардиология. Заповядайте. Уважаеми колеги, уважаеми доктор Брънзалов, уважаеми професор Карамфилов, нашата работа е това, което направи възможно промяна в здравната статистика, единствената положителна промяна в здравната статистика на България. Ако има една единствена област, в която смъртността се намали, това е исхемичната болест на сърцето. И тази статистика, тя е европейска статистика, тя показва ефективността на работата на хората в тази зала. И всички наши колеги, които работят в катетеризационните лаборатории, които ежедневно са отдадени на работата си и на това да се постигне едно, освен спасяване на живота, и добро качество на живота. Днеска се надявам, че достатъчно подробно и
така в детайли и на изключително високо съвременно ниво беше обърнато внимание и на втората част от нашата работа, че тя осигурява качество на живот на пациента. Не е важно само пациента да е жив, но той трябва да живее добре и да се чувства добре, да се чувства пълноценен човек. Нашата терапия, тук говорим не само вече за коронарна болест, както видяхте и ще видите следващите дни, говорим за структурните сърдечни заболявания. Ние вече сме в домейна на практика кардиохирургията и на практика вече няма нещо, което да не остана зона в сърцето, в която да не сме достигнали и всъщност може би, ако така съм, може би добър пророк, до 5-10 години на практика почти всичко, което е като патология, ще може да бъде лекувано интервенционално, благодарение на изключително експоненциалния скок в растежа на новите технологии, съпътствани с внедряването на изкуствения интелект. Нещо, което на моменти дори е плашещо от гледна точка на това, че аз на някои колеги им казвам, че може би ние сме едни от последните, които ще работят по този начин, по който всички в момента сме свикнали да работим. Специалността ни се променя невероятно бързо. Това, което правим в 2025 година, е силно променено в сравнение с това, което сме правили през 2024 година. Вие виждате, че в момента вече вървим към стента, който така беше почти като емблема на инвазивната кардиология в България. В момента отстъпва място на медикаменти, излъчващите балони, т.е. ние вече не слагаме импланти, не пъхаме, както се казва, железа на хората в сърцата, а правим пълна реконструкция на артериите, без да се налага да слагаме някакви импланти. От друга страна, виждате огромния скок по отношение на структурните сърдечни заболявания. На практика няма клапа, която да не може да бъде подменена интервенционално, и в комбинация с това, което правят нашите колеги електрофизиолози, това поддържа сърцата на хората в състояния, които бяха несъвместими с живота допреди, мога да кажа, 3-4 години. Тези хора днес са живи благодарение на тези технологии. Всичко това се дължи на огромния скок на желанието обаче за развитие. И съвсем нескромно мога да кажа, че интервенционалната кардиология и кардиологията в България, първо, като основна база, на която трябва да стъпим, и интервенционалната кардиология в частност е може би най-напредналата специалност в тая държава, като на национално ниво, не говоря за индивидуални центрове, които могат да постигнат някакви високи резултати, говоря като средно ниво на специалността в държавата. Резултатите, пак казвам, които имаме в момента, от време на време, нали, се говори кой е имал по-висока, кой има по-ниска смъртност, но ако погледнете средните европейски резултати, аз днеска затова обърнах внимание атласа по интервенционална кардиология на Европейския съюз, на Европейското дружество по кардиология, който предстои да излезе, всъщност ние стоим някъде по средата на Европа по отношение на качество на показателите. Само на едно единствено сме на първо място, няма да ви кажа кое, защото то не е много за гордост, но не е лошо. Нали? Но не е лошо. Но по отношение на показателите за ефективност на нашата работа, ние сме на едно истински средно европейско ниво като гилдия и като страна, и това е повод за гордост за всеки един от нас. И с това мисля да приключа и доктор Брънзалов.
Благодаря на професор Василев. Нашия форум беше уважен и от Българския лекарски съюз, чийто председател е тук сред нас. Доктор Брънзалов стоически пропътува тези километри, за да поднесе своето пожелание към нас. Заповядайте. Много ви благодаря, колеги. Наистина с много голямо удоволствие дойдох тук, за да прочита от името на управителния съвет нашия поздравителен адрес, защото това, което каза професор Василев, за пореден път ме изпълва с гордост, че съм един от лекарското съсловие и как българските лекари могат да постигат невероятни резултати, въпреки сравнително тежките условия. Бих казал, условия, от които много би трябвало да се желая още, за да постигнат по-добри. Просто си правя сметката какви резултати ще се постигнат, ако имаме и европейско финансиране. Поздравителен адрес до професор Добрин Василев, председател на Българското дружество по интервенционална кардиология. Уважаеми професор Василев, уважаеми колеги, с голямо удоволствие и признателност ви поздравявам по повод откриването на 12-ти национален конгрес по интервенционална кардиология. Утвърден научен форум, който обединява водещите специалисти, посветили се на една от най-динамично развиващи се области в медицината. Интервенционалната кардиология е символ на съчетанието между висока наука, технологичен напредък и хуманна мисия. Чрез нея ежегодно се спасяват човешки животи и се връжда надеждата на хиляди пациенти. В основата на този успех стоите именно вие, лекари с дълбока отдаденост, висока професионална отговорност и неизчерпаем стремеж към усъвършенстване. Българския лекарски съюз високо оценява приноса на Българското дружество по интервенционална кардиология за развитието на медицинската наука, обучението на младите специалисти и утвърждаването на добрите практики в кардиологичната грижа. Убеден съм, че този конгрес ще бъде източник на нови идеи, плодотворни партньорства и вдъхновения за всички участници. Желая успех на форума, ползотворни дискусии и удовлетворение от споделеното знание. С уважение, доктор Брънзалов, председател на управителен съвет на Българския лекарски съюз. Благодаря. Благодаря на доктор Брънзалов за топлите думи. Бих искала да поканя професор Кирил Карамфилов, председател на Дружеството на кардиолозите в България, за своето поздравление. Здравейте, колеги! От името на управителния съвет на Дружеството на кардиолозите в България, като председател ви приветствам за тази среща. За 12-ти път се срещаме отново. Абсолютно съм развълнуван от нещата, които професор Василев и доктор Брънзалов казах. Напълно споделям тезата и въобще изказваното мнение, че кардиологията е измежду най-водещите специалности в България и начина, по който се измерва това, че е иновативна, това, че е автентична и респектирана, е факта, че нашата научна продукция се изнася на международни форуми. Тоест, стремежа ни да се развиваме, стремежа да споделяме опити и идеи е оценен, когато ние може да покажем своите опити и идеи на международно ниво, а това е нещо, което в последните години изключително силно се развива. И мисля, че всеки един от нас оценява това място за срещи, за споделяне, за опит и фокусираните сесии в областта на комплексни коронарни интервенции, хроничен коронарен синдром, имиджинг, структурни интервенции са място, където обединени може да гледаме в нашата обща цел, а именно подобряване на качеството на живот, продължителността на живот и по-добро здраве. Благодаря ви.
Благодаря, професор Карамфилов. Благодаря ви на всички, че сте тук. Специално за вас Дружеството по интервенционална кардиология е подготвило музикално изпълнение на студентите от Националната музикална академия Панчо Владигеров. Дойдоха децата, тук са при нас. Те ще изпълнят дивертименто номер 1 в 3 части от Волфганг Амадеус Моцарт, 3 скици от Марин Големинов и Рактайм от Скот Джоплин. Надявам се, че много ще ги харесате.
Благодаря.